Здравейте! Искам да ви запозная с една глобална възможност, която се открива пред всеки да стартира свой собствен бизнес, без това да изисква някаква специална квалификация. Но първо нека се представя. Казвам се Румен Бъчваров, роден съм и живея в град Габрово и вече 13 години активно се занимавам с интернет маркетинг. Преминах през възходи и падения, но придобих опит, който ми позволява да продължа да се движа напред. Чували ли сте за продукта GoBackup, благодарение на който можем да съхраним всичките си семейни спомени и който предлага глобална възможност за бизнес, независимо къде се намираме по света? Вероятно не. Сега имате шанса да научите повече. За времето, откакто той се появи в интернет пространството, изминаха 8 месеца и GoBackup постига огромен успех, присъствайки вече в 126 страни с над 33 000 членове. Време е да превърнем мечтите си в реалност. Преди да продължа, съм длъжен да прочета отказа на GoBackup от отговорност за доходите. Комисионните, спечелени от партньорите на GoBackup, зависят 100% от техните умения, усилията и способностите им и, разбира се, пазарните условия. Комисионните ще варират. За да печелят доходи с GoBackup, партньорите трябва да демонстрират ангажираност към работата и растеж. Някои може да печелят много над средното, други може да печелят средно за индустрията, а някои може да не печелят изобщо. GoBackup не гарантира приходи или успех, на който и да е партньор. Това е възможност, която идва веднъж в живота. 100% уникална и няма никаква конкуренция в MLM пространството. Уникална е, защото може да правите приходи от къщи или дистанционно, или където и да е. Уникална е за това, че притежавайки едно смартфон устройство, което буквално може да включите, и ще получите бизнес в кутия с много рядка възможност за облачно съхранение. Няма нищо друго подобно в света. Ако искате да се впуснете в нещо, което е уникално, това е точно тук. Ние сме единствените в това пространство за архивиране на данни, които ви плащат за споделяне с други хора. Цената е $9.97 на месец. Това е нова тенденция, никой не я е забелязал и вие може да се смятате за щастливци, получавайки тази информация, защото възможността GoBackup е в състояние да промени живота ви. GoBackup е тук, за да помогне на всеки един от нас, но трябва да направите своя избор и след това да бъдете проактивни. Не е нужно да сте изключителни от момента, в който започнете, но трябва да вложите работна етика над средната. Трябва да сте готови да изминете допълнителната миля, защото мечтите ви се заслужават. Никога няма да постигнете нещо ценно, ако не положите усилия над средното. Няма значение дали това ще е GoBackup или някоя друга възможност. С други думи, ако се присъедините и не правите нищо, нищо не се случва. Ако наистина искате да изградите доходи на пълен работен ден от вкъщи, това се нарича мрежов маркетинг. Затова направете това да се случи. Каква е предисторията? Компанията майка стартира през 1997 година в канадския град Гатино, област Квебек. През 2007 година се премества в Съединените щати, в град Сан Антонио, щата Тексас. Известна е под името глобални виртуални възможности. Идеята GoBackup се заражда преди няколко месеца и тази чисто нова възможност стартира през месец април тази година. Подкрепена от компания, която няма никакви дългове и е в пространството от 1997 година. Разполага с невероятен център за данни от 10 000 фута в град Сан Антонио, Тексас. Има две глобални тенденции, които се случват в момента. Обърнете им внимание, защото ако игнорирате къде тикат парите в живота, вие не ги получавате.
Може би някои от вас знаят, че парите са нещо като дъждовна буря и може да имате много пари, които падат върху вас, но трябва да сте на мястото, където ще вали. Как да се ориентирате къде ще вали? Просто следвайте тенденциите. Ето е първата тенденция. Днес в света има 15 милиарда мобилни устройства. Това е огромен пазар. Почти 2 мобилни устройства за всеки един човек на планетата. Пазар в растеж, с голямо търсене, и това е, което ще създаде финансов успех. В потвърждение на горното ще ви покажа една извадка направо от Google. През 2021 година броят на мобилните устройства, работещи по света, възлиза на почти 15 милиарда спрямо малко над 14 милиарда през предходната година. Очаква се броят на мобилните устройства да достигне 18,22 милиарда до 2025 година, което е увеличение с 4,2 милиарда устройства в сравнение с нивата от 2020 година. Всички тези устройства, телефони, лаптопи, таблети, се нуждаят от безопасно място за съхранение на данни. Харчим милиарди долари годишно за кълъфи на мобилните си телефони, но не знаем как да защитим най-важната част, която е всички данни, снимките, видеоклиповете и спомените в телефоните и компютрите си. GodBackup предлага решението и никой не може да спори, че всички ние се нуждаем от архивиране на нашите цифрови устройства. Като проследим последните 12 години, виждаме, че през 2011 година 6% от интернет трафика е бил мобилен и през годините нараства. За да отчетем сега ръст от над 60% интернет трафик от мобилни устройства. Всички сме пристрастени към мобилните си телефони и за това свидетелства това представително изследване. 87% от хората се чувстват неспокойни, когато оставят телефоните си у дома. Колко хора, влизайки в колите си, се сещат, че са забравили телефона си и се връщат в къщи, за да го вземат. 75% от хората избират да използват мобилните си телефони като източник на забавление. Други 73% използват телефоните си дори в тоалетната. Тенденцията е масова. Кой би си помислил преди 15 години, че ще бъдем толкова пристрастени към екраните на телефоните, взирайки се в тях часове наред? Загубата на данни нараства. Повечето хора губят това, което е техните телефони. 45% от потребителите случайно изпускат телефона си и губят данни, които са вътре в него. 5700 екрана се разбиват на всеки час. Един лаптоп или мобилен телефон се краде на всеки 43 секунди. Не позволявайте това да се случи с вас. Хората имат GodBackup, осигурили са си спокойствието и не се стресират от тези неща, които се случват. Когато хората започнат да получават такива известия от текущия си доставчик, било то iCloud или Google Drive, Dropbox или някой друг, с които ги информират, че хранилището им е пълно, естествено търсят някакво решение. И тук GodBackup с неустоимата си оферта плюс възможността за домашен бизнес предлага решение на проблема. Другата глобална тенденция, особено след COVID-пандемията, се увеличи радикално. Много хора не искаха да се върнат на съществуващата си работа. В Съединените щати 6 милиона души напуснаха работата си, защото не искаха да се върнат на работа в офис. 42% от американците имат страничен бизнес и 62% от поколението Z на възраст от 18 до 25 години се стремят да заработват повече пари в днешно време. Какво ще кажете за тези хора? Какво ще кажете за втори страничен бизнес? Какво ще кажете за бизнес, който може да работите от вкъщи и наистина да правите приходи на пълен работен ден? GodBackup
използва тези две тенденции, от една страна като създава резервни копия на огромен брой данни и от друга страна предоставяйки възможност на все повече хора, желаещи да работят от вкъщи на пълен работен ден. Използвайте и вие тези тенденции и ще правите много, много пари. Къде е налична възможността? Навсякъде с интернет връзка. Дали сте в някоя отдалечена островна държава, като Малдивите или в Антарктида, няма значение. Има ли интернет връзка, сте добре дошли на борда. GoBackup възможността се предлага на всички пазари в 195 държави. Къде сме ние? Ние сме буквално навсякъде по света. В момента присъстваме в 126 страни и познайте какво е това. Това е само началото. Ние ще покрием цялото земно кълбо навсякъде, където има интернет. И това ще се случи много скоро. Ние сме единствената компания, която предлага 6 терабайта място за съхранение, с до 6 потребителски акаунта, всеки със собствено потребителско име и парола за достъп на неограничен брой устройства. Всичко това с възможност за доход, което ще ви струва по-малко от $10 на месец. С други думи, мога да архивирам, да се сътруднича и да споделя всяко едно устройство. Имам хранилище не само за себе си, но и за 5 други членове на семейството за по-малко от $10 на месец. Това е, което революционизира индустрията на мрежовия маркетинг. Всъщност, GoBackup е домашен бизнес, който ви плаща, за да помогнете на хората да запазят снимки, видеоклипове, файлове. Всичко, което е цифрова памет, която те не искат да загубят. Това е реално и имаме нулева конкуренция. Хората търсят удобство и стойност и GoBackup предлага 3 пъти по-голяма стойност от конкурентите си. Това е, което ни прави изключително уникални. Нека разгледаме какво предлагат големите компании. iCloud предлага 2 терабайта пространство за един потребител за $9,99 на месец. Dropbox имат същата оферта. Google Drive е $9,99 на месец, само 2 терабайта и до 6 потребители. GoBackup за $9,97 на месец ви дава 6 терабайта, т.е. 3 пъти повече пространство за 6 потребители и неограничен брой устройства. Какво включва облачното хранилище за архивиране на GoBackup? При цена от $9,97 на месец получавате 6 терабайта облачно пространство, 6 акаунта, приложение за Android и iPhone. Необходимо е веднъж да настроим и да забравим. Оттам нататък архивирането минава на автоматичен режим. Това включва и компютри с операционна система Macintosh, Windows и Linux. Достъп до всички ваши данни навсякъде по света. Военно криптиране и сигурност. Дори от GoBackup не могат да видят паролата ви за достъп. Единствено могат да ви помогнат да я анулирате. Никой служител на компанията не подслушва вашите неща, само вие виждате собствените си данни. И както казахме по-рано, центъра за данни на GoBackup е разположен на площ от 10 000 фута в град Сан Антонио, щата Тексас. Всичко това е подкрепено от 30-дневна гаранция за връщане на парите без задаване на въпроси. Средно мобилен телефон разполага с 128 гигабайта твърд диск. При компютъра твърдият диск е средно половин терабайт. И познайте, ние имаме 3 пъти повече място за съхранение в сравнение с нашите конкуренти. Не е тайна за никого, че милиарди хора вече използват облачно хранилище за съхранение на данни. Големите имена в този тренд са Google Drive, Dropbox, Sync.com, OneDrive, iCloud, iDrive и сега на голямата сцена се появява GoBackup. Ние не убеждаваме хората да избират GoBackup. Ние ги информираме
и когато вземат своето информирано решение, ги превеждаме от техният настоящ доставчик към GodBackup. Незабавно получавате продукта без време за изчакване и доставка. Буквално в момента, в който станете член, може да го притежавате и да започнете да го използвате. Няма значение с какъв вид устройство разполагате. Може да изтеглите мобилното приложение или да използвате продукта на GodBackup направо от лаптопа, таблета или настолния си компютър. Статистиката показва, че повечето хора започват да използват продукта веднага след своето включване. Това е продукт, от който всеки има нужда и бизнес, който всеки може да си позволи. Стига сериозно да иска да промени живота си. Убеден съм, че всеки може да отдели $10, които благодарение на компенсационният план ще му се върнат многократно. Имаме лидерство от световна класа. Хората, които управляват тази компания, те не са съвсем нови и управляват възможност като тази от преди 26 години. Те управляват нашата компания майка, глобални виртуални възможности и са изплатили над $300 милиона през това време. Така че Майк Потвин и Джоел Териан, тези хора са опитни, мотивирани собственици, те са на страната на изобилието, но в същото време ги е грижа за вас и мен. За разлика от много други собственици на компании, които изобщо не искат да се чува вашият глас, просто нямат интерес да чуят какво има да им кажете, защото са егоманяци. Това не важи обаче за Майк Потвин и Джоел Териан. Те са готови във всеки един момент да ви изслушат. Тази компания под тяхно ръководство скоро ще излети до $1 милиард и повече оборот и една от причините за успеха ще се дължи на факта, че тези собственици се вслушват в вашият и моя глас, в гласът на общността. Тези им качества ги правят лидери от световна класа. Не всеки ще положи усилие, но някои от вас ще го направят. Ще отделят време, ще бъдат активни и това означава хора с работна етика. Всеки може да продаде продукт, от който милиарди хора имат нужда и ще ви кажа, ако искате да развивате домашен бизнес с GodBackup, чийто продукт е под $10 на месец, това в сравнение с други домашни бизнеси е много по-лесно. В единия случай, в повечето други домашни бизнеси, ще ви трябват 50, 100, че и повече долара за включване и след 30 дни трябва да заплатите поредният аутошип, който ще бъде от порядъка на няколко стотин $. Да, има някои хора, които имат успех, но мога да ви уверя, че в другият случай е много по-лесно, хиляди пъти по-лесно да продадете нещо, което е под $10. Всеки може да се позволи $10 на месец, независимо къде се намира по света. Дори за хора от икономически бедни страни не представлява проблем да отделят $10 на месец. Атрактивната оферта, услугата, от която се нуждаят милиарди потребители в глобален мащаб, цената, която няма аналог в света и GodBackup бизнес възможността за пасивни приходи са причините да имаме 94% степен на задържане. Хората харесват продукта, имат нужда от него, използват го, могат да си го позволят и не виждат причина да се отказват. Всичко това е от решаващо значение, веднъж включили се в компанията, да продължат сътрудничеството си с нея месец след месец след месец за дълго време напред. Традиционният мрежов маркетинг е изправен пред предизвикателства и това го казвам в смисъл, че на хората им е омръзнало да получават предложения с ниска стойност за голяма сума пари, които трябва да платят. Има някои хора, които са успешни в други продуктови компании и аз изпитвам респект и уважение към постиженията им, но традиционният мрежов маркетинг за повечето хора създаде много финансови затруднения. Това е причината да се случва само 1% дублиране в традиционният мрежов маркетинг, защото е много трудно за хората да продават продукти, които са скъпи, а те самите са финансово затруднени. Хората влизат в индустрията от отчаяние, а трябва да е точно обратното.
да идват вдъхновени. Така работи системата и когато, виждайки как всеки може да направи това, което се случва в GodBackup, следвайки новият MLA модел, хората се мотивират да следват този модел. По същество, вместо 1% реализация от продукт на стойност $150 и повече, като погледнете назад, ще установите цели 22% реализации от продукт на стойност по-малко от $10 на месец. Следователно, вие правите повече пари. Нека използваме малко математиката, за да пресметнем. От 100 потенциални клиенти, пред които промотирате вашата компания, базирана на супер луксозен продукт, само един от тях ще се присъедини към вас. Резултатите при GodBackup показват, че от 100 потенциални клиенти ще имате 22 реализации. Вие ще спечелите много повече пари, защото получавате повече от $20 комисионна за всеки нов човек, присъединил се към вас. А сега си представете, че те плащат за една година. Ще стане на въпрос за това по-нататък, но вие ще получите близо $50 за всеки един от тях. Ще направите много повече пари, защото вашите проценти на реализация са по-високи. За това става въпрос. Когато разглеждаме потенциала на компанията, съм сигурен, че в края ще се доста въодушевени. Какъв е потенциала на Dropbox? Отне им 14 години да имат сега 700 милиона потребители. iCloud на Apple имат 900 милиона потребители. Google Drive с над 1 милиард потребители и никой от тези общо 2 милиарда и 600 хиляди потребители не прави пари, освен компаниите. Всички пари отиват в големия конгломерат, те влизат в техния джоб. Не бъдете като този човек с празни джобове, мечтае за някаква възвръщаемост на парите дадени за архивиране, а бъдете като нас, тук в GodBackup. Потенциалът на GodBackup за растеж е скромно казано голям. Какво може да направи GodBackup за вашите доходи? Към момента над 33 000 души в международен план са се възползвали от възможността за доходи и ние ще растем. Вижте изображението в ляво. Точно сега ние сме на дъното. Ето тази малка зелена ивица. И нарастваме с всеки изминал ден, за да достигнем в следващите 12 месеца едно увеличение от 250 пъти от нивото, в което сме в момента. Няма да е пресилено да кажа, че след една година членовете на GodBackup ще са от 3 до 5 милиона. Това означава, че това цунами започва. Ще обхване целия свят и ако искате да разберете какво може да направи GodBackup за вашите доходи, не стойте отстрани. Не бъдете само наблюдател, как хората правят пари и то много пари, бъдете активен, включете се в играта и заработвайте заедно с нас. Растежа на GodBackup ще е голям. Дали това ще спре, достигайки 3-5 милиона потребители? Не мисля. Вълната ще продължи да увлича всичко по пътя си, а всеки може да помисли какво ще се случи, ако сега направи своя умен избор да стартира изграждането на своята GodBackup структура. Всички заедно правим разрастването на компанията до 50 милиона, до 100 милиона членове. Представете ли си колко пари ще заработвате тогава? Този пасивен доход ще ви носи колосална сума пари. Един от нашите конкуренти, Dropbox, започна през 2007 година и сега има 700 милиона потребители по целия свят. И го направиха без никакъв компенсационен план. На времето те използваха програмата за препоръка, като за награда даваха допълнителни 16 гигабайта. Преди години това беше сериозна цифра. Днес това звучи като шега и никого не впечатлява. Само че за времето си това свърши работа, а потребителите не получиха никакви комисионни. GodBackup връща 70% от приходите си към своите членове
под формата на комисионни и бонуси. GoldBackup е единствената услуга за съхранение в облак, където може да правите пари. Сега да поговорим за възнагражденията. Невероятните 25% идват от директни продажби, 25% от парите идват от матчинг чек бонуса и до 25% от парите идват от бинара. Когато говорим за заплащането при директна продажба и матчинг чек бонус, това е 4-седмично удоволствие, изплащано всеки петък. Когато става въпрос за заплащане от бинара, то е месечно. Изчисляването на наградите приключва на 30-я ден от всеки месец. Начисляването е на 3-4 число на новия месец, а плащането за тях следващия петък. Започвам с индивидуалните комисионни, които се изплащат седмично всеки петък. Някои от нас искат да популяризират GoldBackup, така че да се възползват от възможността да печелят. Когато през първият месец от вашето включване препоръчвате на хора продукта и те платят месечно, вие ще получите 200% комисионна. След това 25% за всеки допълнителен месец, втори, трети и така нататък. Може също да спечелите 25% комисионна за всяко надграждане от допълнителни 2 терабайта, които те правят. Като пример, през първият месец за всеки един лично поканен от вас ще получите около $20 и след това за всеки следващ месец по $2.49 от всеки. В случай, че включващия се или включващите се заплатят за 1 година, което е много изгоден вариант за тях, тъй като получават 2 месеца безплатно, вие ще получите 50% комисионна, около $50, и всеки път, когато той или те подновят годишното си членство, вие ще печелите отново близо $50. Също така ще печелите 25% комисионна за всяко надграждане, което те правят. Отборни комисионни, седмично изплащане всеки петък. Компанията ви възнаграждава и с матчинг бонус за изграждане на екип. Така че възползвайте се от работата, която вашият екип върши. Ще го обясня така. Иван се включва в екипа ви и започва да включва нови хора. От техните месечни или годишни плащания той прави комисионни примерно $1000. На вас ви се изплаща матчинг чек бонус 25% от неговата заработка. Това е $250, които постъпват във вашата сметка. Няма ограничения в броя хора, които се включват във вашия екип и няма ограничения в дълбочина. Този бонус се движи от дъното на вашата организация нагоре, така че докато хората печелят своите 25% от продажби, хората над тях правят 25%. Удивително е защо имаме способността да заработваме много пари. В повечето MLM компании, които имат бинарни възнаграждения, са въведени ограничения. Веднъж в нивата, например, възнаграждения се изплащат до 10-то ниво или примерно 13-то ниво в дълбочина. Друго ограничение е седмичен или месечен лимит. Примерно, не може да правите повече от $2000 на седмица или примерно $8000 на месец. Тук в GoldBackup имаме безкрайно дълбок бинар, без ограничения. Какво означава това? Означава, че колкото и да се разраства вашия екип в бинара, вие имате 2 крака – ляв и десен. И тези 2 крака са всичко, което някога трябва да изградите. Това е най-доходоносната и невероятно финансово изгодна компенсационна структура в мрежовият маркетинг. Колкото повече се разраства вашият бинар, толкова повече ще печелите. Третият вид плащане е мощният бинарен бонус. За да се квалифицирате за бинара, единственото условие е да сте активни, т.е. да сте си платили абонамента си за месеца. Ето как работи това. Бинарната структура се състои от 2 крака – ляв и десен.
И членовете, независимо дали вие лично сте ги включили или това е дело на други хора, попадат в тази структура. Когато те са активни, т.е. имат платено членство за този месец, вие получавате плащане за него. Как ни се плаща? Компанията плаща за 4 активни членове от вашия силен кръг, независимо ляв или десен, и за 2 активни членове във вашия слаб кръг, който може да бъде ляв или десен. Комбинацията от 4 активни в единият кръг и 2 активни в другият кръг образуват един цикъл. Платимата стойност на цикъла може да варира. Виждали сме го на $9, но е бил и $5. Всичко зависи от рентабилността на компанията. Колкото повече хора платят годишен абонамент вместо месечен за даденият месец, толкова повече капитал има за този месец и компанията може да плати по-висока стойност за един цикъл. Няма ограничение в броя цикли, които може да създадем, тъй като в бинара ни се плаща безкрайно в дълбочина. И като пример, в единият кръг имате 60 активни членове и той се явява силен кръг, а в другият слабият кръг 30 активни човека. Вие имате 15 цикъла. Това е много мощна бинарна компенсация. Резервуар за съхранение. Всяка сряда от месеца в полунощ, централно стандартно време, в България това е 8 часа сутринта в четвъртък, изтича времето на безплатната пререгистрация за дадената седмица. Хората, поканени от нас, които са заключили своята позиция, решили също като нас да заплатят и станат дистрибутори, попадат в този резервуар. Ние можем да ги поставим в бинара, където пожелаем. Това е много мощно средство, защото можем да помагаме на екипа си. От момента на изтичане на времето на безплатната пререгистрация имаме 36 часа на разположение да направим своя избор къде и под кого да поставим новите хора. В случай, че пропуснем този часови период, системата автоматично ще избере къде да ги постави. Много хора ще направят каквото е необходимо, за да стигнат до върха. И ти може да си един от тях. Ще получиш пръстена с черен диамант, което означава, че си направил над $1 000 000 с тази компания и ще бъдеш оценен искрено, като някой успешно изкачил стълбицата на успеха. Да имаш подобен гравиран пръстен би било прекрасно. Всички пари и всички други невероятни неща, които идват с това, докато екипът ти се развива, възможността да правиш още повече пари всяка година, това е мястото, което искаш да стигнеш. Нека разгледаме системата отвътре. Имаме автоматизирана система на фунията. GoBackup е бизнес в кутия и след присъединяването получавате партньорски връзки, започвате споделението и насочвате хора, които искат да печелят пари към вашата партньорска връзка, вашият реферален линк. Познайте какво се случва. Хората имат шанс да научат за GoBackup, а тези, които са готови, ще се присъединят. GoBackup има 2 различни автоматизирани системи за комуникация. С едната работи компанията и вие нищо не правите. Компанията се грижи за вашите потенциални партньори, като им изпраща серия от имейли и това продължава, докато хората се регистрират или се откажат да получават повече информация. Другата автоматична система за комуникация е ваша собствена. Това е нещо, което вие контролирате. Смисълът от това е, че може да изградите връзка с хората, те да харесат това, което правите и да ви вярват. Хората не се присъединяват към GoBackup, хората се присъединяват към вас. Виждат във вас човекът, с когото правят бизнес. Искат някой, който е отговорен и може да им помогне да прокарат пътя, който може да им покаже как да го направят. За това става въпрос. Някои хора казват: аз не искам да го правя, нямам време, не мога да пиша имейли.
Възможно ли е компанията да го прави вместо мен? Разбира се, има надстройка. След като се включите в GoBackup, може след еднократна такса за надграждане да ползвате тази услуга, като компанията ще кореспондира с имейли от ваше име. Като резултат от това, веднъж потенциалните ви клиенти ще получават корпоративни имейли, освен тях, клиентите ви ще получават имейли от ваше име за изграждане на връзка, но без да се занимавате вие. Това наистина е чудесна опция. GoBackup предоставя най-добрата поддръжка в индустрията. Разполагате с персонализирани връзки за препоръки, персонализирана лендинг страница, собствена система за имейл маркетинг, множество маркетингови инструменти, редовни уебинари на английски, френски и италиански език, екипно обучение, както и фантастичен екип за поддръжка. Всичко това спомага за изграждане на успешен бизнес. Събудете мечтите си. Време е да ги превърнете в реалност с възможността GoBackup. Сега е перфектното време да започнете пътешествието си към промяна на вашия живот. Как да започнете? С еднократна такса от $20 плюс $9.97 на месец, или ако решите да изберете годишно, ще получите 2 месеца безплатно за $99.97, срещу което получавате услугата за архивиране. Няма да намерите по-логичен бизнес на продукт, от който всеки се нуждае, който изплаща 75% комисионни и който е без граници. Продукт, от който всеки се нуждае, на цена, която всеки може да си позволи. За да имате възможност да развивате бизнес и да печелите пари, трябва да изберете една от двете опции на GoBackup фамилиен план за 6 членове. Има и още една възможност за включване, която е с $1 по-евтина, месечна такса от $8.97, срещу която получавате 1 терабайт облачно хранилище, без еднократна такса за присъединяване, но и без право да получавате някакви доходи. Затова не я препоръчвам. И двата пакета на фамилният план, месечният и годишният, включват административна такса от $20, срещу която получавате голяма стойност. Никога повече, нито следващият месец, нито следващата година или години няма да ви се поиска да плащате тази административна такса. Това е еднократен акт. Какво получавате срещу тази такса от $20? Бизнес в кутия, бек-офис за цял живот, маркетингови материали, дейности, които хората, работещи в компанията, вършат за вас през цялото време зад кулисите, като заплати, поддръжка на хардуера, електричество, помощни програми и прочие. И всичко това, за да печелим пари. Ето за това отиват тези $20. Компанията не плаща комисиони за тази административна такса, защото това би било незаконно. С заплащането на административната такса също плащате месечното или годишно членство за присъединяване. Месечно $29.97 и годишно $119.97. Обърнете внимание на тази малка кутийка тук. Отбелязана е с тикче. Това не е задължително, но така активирана, тази допълнителна опция ви дава допълнителна сигурност на вашите данни и означава, че освен на основните сървъри на компанията, данните ще се съхраняват и на още едно трето местоположение в случай на чрезвичайно събитие с сървърите на компанията. Това е допълнителна такса от $9.97 за цяла година. Препоръчвам да оставите тази опция отметната. Наистина се струва за допълнителни 83 цента на месец да се подсигурите, че данните ви са в безопасност. Нека се запознаем с хората, съставляващи екипа на компанията. Това са хората, които правят магията да се случва.
Собственика на компанията Джоел Териан и неговият съдружник Майк Потвин често ще ги виждате на уебинарите, които регулярно провеждат, но може да не видите много други хора. Някои от тях отговарят за точното и навременно заплащане труда, положен от всеки член на компанията. Има разработчици, които се грижат за софтуера и сървърите. Имаме хора в поддръжката, които своевременно се отзовават на английски и руски език, като поддържат комуникацията с нас на най-високо ниво. Всички те правят невероятни неща, които може да не забележите първоначално, но ще се убедите, докато използвате нашата система, че всичко работи перфектно. Така че това е всичко. Ние сме на път да превземем света с тази първокласна възможност за търговска марка за милиарди долари и вие трябва да бъдете част от нея. Кой не иска автоматично да защити своите семейни спомени, документи, видеоклипове и наследство? Настройте технологията и забравете. Всички ваши спомени, вашите документи, вашите видеоклипове, вашите снимки, всичко това за по-малко от $10 на месец. Икономиката е толкова предизвикателна днес, че всеки иска да заработва допълнителни пари и всички вие по света, без значение къде живеете, може да си позволите да бъдете част от God Backup. В заключение ще кажа, за тези, които правите този избор, вие, които решавате да накарате тези магически неща да се случат, обърнете се към човека, който ви е насочил към тази възможност и станете част от нашето семейство. С първото си влизане в бек-офиса ще може да видите видеоклип как да намерите вашите реферални връзки. Споделете ги с други хора и печелете пари. Добре дошли в God Backup. Благодаря за отделеното време. Оценете това видео, абонирайте се канала ми и до скоро!